Здравейте, аз съм Лайън и днес ще играем в Minecraft Pocket Edition. Ще покажа нещо готово. Ето, аз ще покажа едни трапове, как можете да строите ваш приятел. Първото е ако човека си има пещ в къщата, знаете, че това е някаква къща, взимате един компактор от червен камък, както беше на български, след този компактор, и го слагате при печката. И го слагате ето така. Тази точица да сочи напред. Ето така. И го слагате когато ви си го слагате както си искате. И човека, примерно, иска да се опече такава вълна. Слага я и чака изведнъж буф, печката му гърми. Това е защото като сложите редстоун компактори за печка, чест или такива работи и се сложи предмет в пеща, честа или там каквото ползвате, това за полшените стенда, да го сложите, то активира редстоун сигнал, който взривява. Може да задейства тирти, може да прави трапове други и става за всичко. Сега, другия трап е, чакайте да го направя тук, нещо примитивно. Представете си, че ваш приятел се е направил печка и вие искате да го тронете с тази печка. Както винаги, разбира се, че в печката ще има диспенсър, за да работи, защото иначе няма да работи. И само, че това ви трябва нещо от Creative. Ви трябва, за да го направите, ви трябва нещо от Creative да го вземете. Ето, диспенсъра. И вътре той ще сложи Fire Charge-ове. Но вие взимате ето това. Драконов огън. И ги слагате вътре. И тук сега ще го свържа набързо. Само ми трябва блок. Имам спирит между другото. И той си включи печката. Нали да ми изтрая фарджарча. Но, както знаете, драконовия дъх убива. Той като се натисне бутона, като натисна бутона, интересно. Дърби да трябва да се блъсне. Странно, обикновено не го изстрелва,
А го пуска и той гърми. Интересно. Нямам бъг във версията. Но другото е, пълните му пеща с TNT. И отзад правите ето така. Сега ще ви покажа как. Ето така. Слагате пистани. Ето по този начин. Нареждате пистани и казвате, че сте му направили оградка. Нали да си има оградка? Казвате, ето направил съм ти една оградка от глина. Сега ще ви кажа защо точно от глина или от някакъв блок съм ти направил оградка. И правите оградка. Ето така. Правите една оградка. И той окей! Няма никакъв проблем. Сега ще спра дъжда.
Chaser Play. Там как се казва Pleasure Play. Връзвате за един диспенсър. Един диспенсър. Опа, е това бе. Който го пълните с такова. Зомбита. И това е капана. Чист прост, лесен. Това. Трябваше да дропне зомби. Да, написал съм. Тъпо. Трябва да изчакаме малко. Той смаха от стъпенката. Стъпва на такова и зомбито го бие. Пак стъпва. Така му спалва 1000 зомбита. И като за накрая, ако му е свалено малко демидж, диспенсъра слагате и моя най-любим блок. Ето така. Той като стъпно спалва пак зомби. И TNT, бай-бай! И той и зомбито са рип. И хипсът ми! Колко стараш да го направя? Аз бях Лайф и чао!